Здравейте! Аз съм Александър Цокев и в следващите минути ще ви покажа как да използвате един изключително мощен инструмент за анализ на сигурността на каналното ниво на OSI референтния модел. Инструментът се нарича Yersinia и е с отворен код, като може да бъде използван под управлението на Linux, BSD и Solaris. Инструментът може да бъде инсталиран като готов пакет с дадената дистрибуция, включително може да бъде компилиран от съответните source кодове, които са налични в интернет. Използването на Yersinia е изключително лесно, като се поддържат три варианта на потребителски интерфейс през команден ред, псевдографичен, базиран на Ncurses и цяло графичен с GTK, който е в алфа версия и по някой път програмата е сравнително нестабилна, ако се използва този цяло графичен интерфейс. Също така Yersinia поддържа вграден Telnet сервер, което дава възможност достъп до самата програма да се получи отдалечено и съответно всички необходими атаки и инструменти за проверка на сигурността да бъдат стартирани отдалечено. Yersinia е изключително опасен инструмент, нещо, което се надявам да ви убедя в следващите минути, като модерните комутатори поддържат всички необходими функции за защита от съответните атаки, които могат да бъдат направени с тази програма. Официалният сайт на Yersinia е yersinia.net, като на сайта може да бъде намерена кратка документация, свързана с продукта, да се получи достъп до всичките source кодове на програмата, включително и да се получи информация за някои от поддържаните функции. За начало нека да погледнем кои са протоколите, които се поддържат от Yersinia. Spanning Tree протокол, Cisco Discovery протокол, Dynamic Trunking протокол, Dynamic Host Configuration протокол, Host and By Router протокол, .NOQ, .NOX, InterSwitch Link и VLAN Trunking протокол. От гледна точка на локалните мрежи, които се използват в средни и големи организации, почти не е пропуснат протокол, който се използва често, който да е важен и съответно това, поне по мое мнение, поставя Yersinia като един от най-опасните инструменти, ако се използва злонамерено. Целта на тази демонстрация е да ви покаже как може да се използва Yersinia, за да се анализира сигурността на локалната мрежа, а в последствие е необходимо, в зависимост от това какви комутатори използвате, да направите необходимите конфигурационни команди, така че да предпазите вашата мрежа от атаките. В Download секцията може да изтеглите source кода на Yersinia, включително имате достъп до предварително компилирани пакети, както и source кодът е достъпен през Git. Аз ще използвам първата връзка и ще изтегля последната актуална версия на кода 0.7.3, която от 20 декември 2013 година. Ще разкомпресирам source кода. След което, за да компилирам инструментът, трябва да стартирам конфигурационния скрипт, след което и самата компилация. Няколко допълнителни неща, които е необходимо да бъдат извършени, когато се компилира Yersinia, е да бъдат добавени и съответно предварително инсталирани необходимите библиотеки, които се изискват от инструмента. На виртуалната машина, която в момента ви показвам, предварително съм ги инсталирал необходимите библиотеки, но ако е необходимо да извършите това нещо, може да използвате управлението на съответните пакети, които имате с дадената дистрибуция, в случая при Kali, това става с apt-get, след което ще инсталирам библиотеките Ncurses, libnet и build essential. Необходимите файла се изтеглят, след което се извършва конфигурирането и инсталирането им.
Готови сме да стартираме скрипта за конфигуриране на Yersinia при нейното компилиране. Това става с .:configure, след което някои необходими параметъра with pickup includes и съответно директорията, в която се намират библиотеките за pickup, user include pickup. Грешката, която се вижда в момента, е, че не могат да бъдат намерени необходимите хедери, свързани с pickup библиотеката. Locate pickup. Така. Отново грешка, свързана с липсата на libpk библиотеките. Ще ги добавя отново с apt-get. Необходимите библиотеки за pickup са инсталирани. Ще опитам отново да стартирам конфигурационния скрипт за Yersinia. Библиотеките би трябвало да се намират в user include pickup. Така. Този път скрипта приключи успешно и можем да пристъпим към втория етап, към самото компилиране на Yersinia. Make. Ще използвам Minoj, за да стартирам два паралелни процеса на компилиране. Компилирането премина успешно и make и install, за да инсталирам Yersinia. Ако всичко е наред, след като стартирам Yersinia, мога да видя нейната версия, съответно и меча да даде банера, който в случая е една закачка от страна на програмистите. Освен варианта за пълно компилиране на source кода на Yersinia, това, което би ви препоръчал, е да използвате готовите пакети. В момента деинсталирам Yersinia и за съответната дистрибуция, която използвате, може да използвате apt-get, aptitude, yum или съответния софтуер за управление на пакетите. Самото инсталиране на Yersinia под Ubuntu и под Kali става с командата apt-get install Yersinia. Без значение дали инструментът ще бъде компилиран от source код или съответно ще бъде инсталиран от репозитори за дадената Linux дистрибуция, винаги имаме достъп до неговия команден ред. Имам предвид, че Yersinia може да бъде използвана през терминал. Ако е необходимо да се използват другите два варианта на интерфейса, графичният и псевдографичният Xen-Cursis, е необходимо, ако компилирате source кода, да добавите дадените параметри. В случая, ако инсталирате Yersinia от пакет, Xen-Cursis и GTK графичните интерфейси са налични.
Yersinia, отново проверяваме версията на продукта 073. Yersinia -H извежда информация за това как да се използва Yersinia през конзолата, като тук основното приложение е Yersinia, следвана от един или няколко параметъра, като останалата част са опционалните аргументи, следва протокола и общата за даденият протокол. Например, Yersinia -V извежда информация за версията на продукта. Yersinia -H извежда версията на продукта, включително тази help информация. -G главно, това е графичният режим GTK. -I, това е интерактивният режим, псевдографичният с Encarsis. -D стартира Yersinia като Telnet сервер, като мрежови демон. -D е debug информацията, -L и log файл, където се записват данните и съответния конфигурационен файл. Това са параметрите, които трябва да бъдат въведени след Yersinia, като е необходимо задължително да бъде посочен протокола, който се използва, и вече в зависимост от избрания протокол трябва да се посочат параметрите за него и съответните атаки. За да се види подробна информация за Yersinia, може да се използват man страниците, man Yersinia. В man страницата има пълно описание на Yersinia, поддържаните протоколи, опциите към тях, съответно и видовете атаки. Натискайки бутона Q, се затваря man страницата. За да ви демонстрирам как се използва инструментът Yersinia през командния ред, можем да стартираме една атака, която последствие ще дискутираме малко по-подробно, която е насочена към Cisco Discovery протокол. Реалният компютър, на който в момента е стартирана и виртуалната машина, е директно свързан към един Cisco Switch с Catalyst серия 2950. Умишлено използвам малко по-старо устройство, тъй като при този тип и по-старите модели Catalyst, някои атаки, примерно както са свързани с Cisco Discovery протокол, могат да доведат до denial of service. Заради по-старата версия на операционната система на Cisco iOS, някои от софтуерните буфери могат да бъдат препълнени и съответно устройството да блокира. Комутаторът, както вече споменах, е включен към реалното устройство, на което работи виртуалната машина и е без конфигурация. Всички портове са в VLAN по подразбиране, като са добавени само VLAN 1, 1002, 3, 1004, 1005, тези, които отново са по подразбиране. Ранее конфигурацията на устройството отново е тази, която е по подразбиране. Всички портове са в DTP Dynamic Desirable режим, няма конфигурирани VLAN освен първи, няма IP адрес на Switch Virtual интерфейсите. Първата атака, която ще ви покажа, е свързана с приложението на Yersinia през командния ред и съответно за CDP протокол. Cisco Discovery протокола е изключително удобен, ако е необходимо да се видят само единствено директно свързаните съседни Cisco устройства към даденото. CDP се поддържа не само от комутаторите, включително от маршрутизатори, Voice over IP телефони, Access Point, почти всички устройства на Cisco поддържат този протокол. За съжаление, функционалността на този протокол позволява да видим само съседните устройства, без опция да видим и да анализираме цялата мрежова топология, което лично според мен до някъде обезмисля неговото приложение. Включително при наличие на по-сериозните Simple Network Management протокол, например, варианти, ние можем да анализираме, да наблюдаваме цялата мрежа, а CDP се явява до някъде един сериозен проблем в сигурността. В момента към Switch няма включени други Cisco устройства, така че неговата CDP таблица, Show CP Neighbors, логично е да бъде празна. Ако се върнем към виртуалната машина, на която работи Yersinia и отново стартирам Yersinia -H, мога да видя, че необходимите параметри или аргументи, които трябва да използвам, са Yersinia, последвано от протокола и съответните опции. Yersinia CDP -attack
1 би трябвало да стартира атака, свързана с CDP протокола, като атаката е номер 1 от списъка с възможните опции. В случая това би трябвало да доведе до генериране на CDP фреймове, в които има случайен тип на устройството, случайна платформа и това би довело до препълване на CDP таблицата на комутатора. В случая генерирането на фреймовете започва при стартирането на атаката и завършва при натискане на случайен клавиш. Атаката в момента е стартирана. Отново да се върнем към свича и веднага можем да видим неговата CDP таблица. В случая виждате, че имаме съседни устройства, които са със случайно генерирани имена. Също така, възможностите или платформата, която имаме, всички устройства обаче се виждат на един и същ интерфейс, в случая FastEthernet 01, интерфейсът, към който е включен реалният компютър към свича, платформата Yersinia, по което може да се ориентираме, съответно, че това е атака. При по-старите модели Catalyst, тази атака би довела до препълване на софтуерните буфери и в някои случаи до изцяло блокиране на Catalyst устройството, което се явява чиста Denial of Service атака. Този модел, който в момента използвам, Catalyst 2950, въпреки че е устарял, в момента с неговата последна версия на операционната система iOS, виждате, че тази атака не води до Denial of Service. Натискайки без значение кой бутон, спирам генерирането на CDP фреймовете. Абсолютно аналогична атака може да бъде стартирана през псевдографичен интерфейс с Ncurses, включително и през графичният интерфейс с GTK, както и с Telnet сервера и то отдалечен. За да стартирам Yersinia с псевдографичният интерфейс, трябва да добавя параметърът -i за интерактивна работа. Веднага след стартирането виждате едно предупреждение, че в момента програмата използва интерфейс Ethernet 0 като интерфейс по подразбиране. В момента виртуалната машина няма други настроени интерфейси. Единственият интерфейс, който е включен в момента, единственият адаптер, работи като мостов и виртуалната машина го пренасочва към действителният адаптер Realtek PCI Gigabit, който е на долната платка на компютъра. Натискайки Enter, се връщаме към Yersinia. В горната част на прозореца може да видим общата информация, свързана с дадения протокол. В случая това е за SPANI3 протокола, а в долната част се вижда вече подробната информация за отделните полета. Използвайки бутоните от клавиатурата, при натискане на Hash се вижда съответно Help или помощта, която може да бъде използвана в случая отделните бутони и тяхната функционалност. Например, H повиква този екран с помощ, X стартира атака, I може да изберем интерфейса, G, който е един от по-важните опции, може да изберем протокола с него и Q за изход. Ако натиснете бутоните между F1 и F10, може да смените избраният протокол за атака. В случаят F1 отговаря на CDP, F2 на DHCP, F3 на DotEnoco, F4 DotEnocoX, F5 на DTP, F6 Host and Router протокол, F7 ASL, F8 MPLS атаки, F9 SPANI3 протокол, F10 VTP. Също така, натискайки бутона G от клавиатурата, се вижда списъка с протоколите и използвайки стрелките, може да изберете даденият или желаният от вас протокол. Аз ще избера CDP и ще натисна Enter. В горната част на екрана, както преди малко обсъдихме, се вижда обща информация или в случая постъпилите и получени фреймове, които Yersinia засекла. Тази информация може да бъде експортирана към стандартен pickup файл, който последствие да бъде анализиран. Ако изберете някой от пакетите и натиснете Enter, в него се вижда подробната информация, кой е source MAC адрес, destination MAC адреса, версията и съответно в зависимост от протокола допълнителните полета. За да стартирам атаката, която преди малко демонстрирах, ще използвам и ще натисна бутона X, след което се отваря полето за избор на атака. Имам за CDP протокола три възможни опции. Опция 0 да се изпрати един единствен CDP пакет, опция 1, която е фудинг на CDP таблицата, Хиксът посочва, че тази атака може да доведе до Denial of Service и 2 е да създадем виртуално устройство, което емулира Cisco платформата. Да се върнем за малко на свича
show CDP neighbors с още switching. CDP таблицата е пълна. Clear CDP table. Ще изтрия всички записи от CDP таблицата и отново виждате, че switch работи както трябва. В случая нямаме нито един открит CDP съсед. Връщам се към Yersinia и натискам бутона 1. Веднага се вижда брой на пакетите, които се генерират, като от тях CDP пакетите са приблизително 150 000, включително опцията за MAC Address Spoofing е активна. Това означава, че в момента би трябвало да имаме над 360 000 CDP съседа, стига устройството успее да обработи този голям брой CDP фреймворк, които се получават. Така, това е типичен пример за flooding атака. Натискайки бутона L, се извежда списък с в момента активните атаки. Това, което е важно, че инструментът Yersinia поддържа опция да се стартират повече от една атака и то паралелно. В случая е стартирана само атаката, която е CDP протокола и чрез натискане на бутона Enter тя ще бъде спряна. Отново L и виждате, че в момента нямаме нито една активна атака. За да се излезе от Yersinia в интерактивен режим, се натиска бутона Q, след което се връщаме към терминала. Последният вариант на графичен интерфейс, който може да се използва локално, е чрез GTK, като за да се стартира е необходимо отново се извика името на инструмента Yersinia с параметър -G главно, след което се стартира графичният интерфейс. Едно предупреждение, че това е алфа версия на GTK интерфейса и не се препоръчва да бъде използван. В случая това, което се наблюдава е, че много често този графичен интерфейс блокира и съответно инструментът е сравнително трудно използваем. Удобството на този графичен интерфейс е, че протоколите се виждат доста по-лесно. Може да изберем отново примерно CDP протокола директно, да изберем атака чрез Launch Attack, след което Flood CDP Table и OK. И отново атаката стартира. В List Attacks, този бутон, може да видим кои са стартираните към момента атаки, да спреме една от тях или всички атаки към момента. Не мога да ви препоръчам да използвате този интерфейс, тъй като доста често блокира, като за начало би ги посъветвал да използвате псевдографичният интерфейс с ncurses, а в последствие, когато свикнете с опциите на Yersinia, да използвате командният ред. Yersinia може да бъде стартирана и като мрежови демон, като се използва локалният и вграден в нея темният сервер за отдалечен достъп. Това става чрез командата Yersinia -d главно, което стартира Telnet сервера, като параметрите за него са в конфигурационния файл. Конфигурационният файл се намира в user share doc Yersinia examples и в него са посочени паролите, които с малко ще ни трябва за достъп от Telnet сервера, както съответно и порта по подразбиране, на който може да бъде достъпен. Вграденият Telnet сервер предоставя възможност Yersinia да бъде управлявана чрез интерфейс, който е подобен на командният ред при Cisco операционната система iOS. Отново имаме режими на работа, Privilege Mode, отново имаме команди като Show, отново имаме команди като Set. Това, което е по-важно в конфигурационния файл, може да видите, че порта, на който подразбиране работи Telnet сервера на Yersinia е 12 000. Достъпът до Telnet сервера става чрез username root с парола root, а enable паролата е Tomac. Ще стартирам Yersinia като Telnet сервер Yersinia -d главно, след което ще използвам PuTTY, за да се включа към Telnet сервера. Избирам протокола Telnet. Единственото да проверим адресът на серверът 206. На порт 12000.
Okay. След което login юзерът е root, паролата е root, която беше посочена в конфигурационния файл и имаме достъп до Yersinia. Аналогично на операционната система при Cisco iOS, чрез въпросителна мога да видя командите, които в момента се поддържат. В случая CLS, която изчиства екрана, Enable, Exit, Show. Show въпросителна, мога да видя какви параметри имаме към командата Show, Show Attacks, Show History, Show Interfaces и други. Чрез командата Enable преминаваме в режимът с достъп до конфигурационните команди, както и стартиране на атаки, като паролата по подразбиране е Tomac, след което отново чрез въпросителна мога да видя необходимите опции. За да стартирам същата атака, която преди малко демонстрирах през командния thread и съответно през двата варианта на интерфейса SendCurses и SGTK, първото нещо, което трябва да направя е да конфигурирам кой интерфейс да се използва от инструмента Yersinia, така че да може да се изпращат необходимите фреймове и пакети към мрежата. Това става чрез командата set, следва параметърът протокол CDP, интерфейс и ще покажа, че интерфейсът, който ще се използва е Ethernet 0. За да стартирам CDP атаката, трябва да напиша командата run, следвана от протоколът CDP и чрез въпросително мога да видя какви са атаките. В случая 0, това е не Denial of Service атака за един пакет CDP, който се изпраща, едно Denial of Service атака за фулник на CDP таблицата и така нататък. Избирам опция 1, след което атаката се стартира. За да видя текущите атаки, които са стартирани, командата е show attacks и мога да видя, че в момента текущо работи атака за CDP протокол, която е фулдинг на CDP таблицата. За да спра дадената атака, трябва да използвам командата cancel, като cancel с параметър all спира всички атаки към момента. Show attacks, това са спрените атаки. За да излеза от Telnet сервера, използвам командата exit. Ако се върнем отново към Yersinia с нейният интерактивен интерфейс, протоколите, които могат да бъдат атакувани с CDP, показах ви една от по-важните атаки: DHCP, .NOCO, DTP, ASL и други. От тук нататък в тази демонстрация ще ви покажа атаки към DHCP сервер, към DHCP протокола, чрез пускане на локален DHCP сервер и съответно генериране на пакети, в които има DHCP релиз. След което ще ви покажа DTP Dynamic Trunking протокол атака, ще ви покажа VLAN Hopping атака, ще ви покажа също така и атаки към Spanning Tree протокола и към VTP. Да започнем с Dynamic Trunking протокол или DTP. Dynamic Trunking протокол позволява ролята на порта, дали да бъде в Access или в Trunk режим, да бъде договорена автоматично, като по подразбиране при Cisco устройствата портовете се намират в режим Access Desirable. Това означава, че те могат да бъдат конфигурирани да бъдат или в Access, или съответно в Trunk режим. Ако се върнем към конзолата на switch, Show Interface Fast Ethernet 01 Switch Port ще покаже в момента каква е текуща конфигурация на порт Fast Ethernet 01 и можем да видим, че в административно отношение административният режим е Dynamic Desirable, а в момента портът работи като статичен Access порт. Ако порта премина като Trunk режим, ще се използва 802 NOCO енкапсулация. Една атака, която мога да направя, е да конфигурирам Yersinia да емулира DTP протокола, да прехвърли ролята на порта Ethernet 0 на виртуалната машина като Trunk, след което това автоматично би довело до смяна на ролята на порта на свича отново като Trunk. По този начин ще получавам достъп до всички таргети фреймове за всички VLAN-и, които могат да преминат през този Trunk. За да направя това нещо, в Yersinia избирам DTP протокола, след което с X и избирам опция 1 Enable Trunking. Веднага виждате, че се генерираха още два фрейма и в момента портът на свичът работи като Trunk
порт. Да се върнем отново на свича. Виждате тези съобщения, че протоколът на интерфейс Fast Ethernet 00 стана в състояние down, след което веднага се активира. Същата команда Show Interface Fast Ethernet 01 Switch Port. Виждаме, че вече порта работи като трънк. Прехвърлихме го успешно в трънк режим. Това е една изключително опасна атака, която би довела до последствие до атаки, свързани с VTP протокола, достъп до неоторизирани данни, VLAN hopping и други. Опцията да се предпазите от тази атака е да не използвате DTP протокола. Трябва да поставите портовете да бъдат или в твърд access, или в твърд трънк режим, както използвате No Negotiate командата на порта. За да спрете предходната атака за CP протокола, това, което би ви препоръчал, е да спрете глобално протокола с командата NoCDP Run. Да се върнем отново към Yersinia. Следващия протокол, който можем да атакуваме, е VTP, VLAN Trunking протокол. За целта ще направя конфигурация на свича, като едно уточнение, което е важно, е, че при тази по-нова версия на операционната система на свича, тази атака може да не е успешна и ще ви покажа един начин, по който тя ще се получи. При по-старите устройства атаката е успешна, но трябва известен интервал от време да премине. Show VLAN. В момента на свича има само VLAN, които са по подразбиране 1002 до 1005, като ще конфигурирам VTP протокола. Global Configuration Mode, VTP, Domain, ще поставя домейна да бъде Cisco. Веднага виждате, че се изпрати Summary и Subset Advertisement, включително виждам и MD5 хеша, който в последствие, ако се използва VTP парола, мога да копирам, когато генерирам пакетите или когато генерирам VTP адвертайзментите, така че да добавя някой VLAN. VTP Mode 2, VTP Version 2 и VTP Mode Server, въпреки че подразбиране свича работи като сервер. Ако се върнем отново към Yersinia, мога да натисна бутона X и да избера една от 5 атаки. Но изпраща един единствен VTP пакет. Атака 1 прави опит да изтрие всички VLAN, които са конфигурирани на свича. Атака 2 да изтрие точно определен VLAN. Атака 3 да добавим един единствен VLAN. И атака 4 Catalyst Zero Day, която се опитва да извърши и да направи опит за denial в сервис атака с един сравнително устарял код, който се използва чрез VTP протокола. В случая ще избера атака 3, като ще се опитам да добавя VLAN номер 99, който да се казва Hack. С L виждам, че в момента двете активни атаки са стартирането на трънкинг режима през DTP и с VTP добавяне на един единствен VLAN. При по-старите устройства, ако се изчака няколко минути, би трябвало VLAN 99 да се добави през VTP протокола, като при тези устройства, при Catalyst серията, която в момента използвам, за да стане успешна тази атака, VTP Version 1, VTP Version 2, сменяйки версията на протокола, би трябвало да ми помогне да видя и този VLAN, който добавих. Ето го. В случая VLAN 99, който се казва Hack, беше успешно добавен през Yersinia. Това отново е една изключително опасна атака и за да се предпазите от нея, би ви посъветвал първо да спрете DTP протокола на отделните портове, VTP протокол да прецените дали е необходимо да го използвате, при условие, че може да използваме SNMP. Също така, ако използвате VTP, добавете парола, версия 2, съответно, а ако не използвате VTP, това, което би ви препоръчал, поставете всичките свичове да работят като транспарент режим от гледна точка на VTP протокола. Да се върнем отново към Yersinia и към протоколите, които можем да използваме. Още един много опасен протокол е Spanning Tree протокол. В случая към този switch няма включени други устройства, така че ако погледнем Show Spanning Tree, Show Span, виждаме, че за VLAN 1 в момента switchът, който използваме, се явява и root bridge за Spanning Tree дървото.
С Yersinia можем да извършим няколко вида атаки за Spanning Tree. В случая да изпратим BPDU, в което има флага за конфигурация вдигнат в единица, Topology Change флага в единица, да започнем непрекъснато да изпращаме, да фудваме мрежата с BPDU-та с тези два флага в единица, да се опитаме да станем Root Bridge, да станем друг тип Switch или съответно Root Bridge с Man in the Middle атака. Една по-опасна атака в случая е опция 2. Да изпратиме непрекъснато BPDU-та, в които флага за конфигурация, променя конфигурацията дигнат в единица. Това означава, че ние, ако сменяме и непрекъснато генерираме случайни стойности за root ID, можем да доведем до една нестабилна работа на Spanning Tree протокола и съответно до непрекъсната промяна на root bridge с несъществуващ такъв. Ще стартирам тази атака чрез натискане на бутона 2 и вижте как в момента Yersinia започва да генерира случайни стойности на root ID с приоритети MAC адрес, случайна стойност на bridge ID. Ако се върнем на switch-а, преди малко, това, което видяхме като пример за точната конфигурация и работа на switch-а, нашия switch, който в момента използваме, се явява като root bridge за Spanning Tree дървото, show span, а в момента може да видите, че root bridge-а съответно и нашият са две различни устройства. Това означава, че Yersinia, генерирайки BPDU-тата със случайна стойност на root ID, на bridge ID, успя да промени root bridge. Включително ако изчакаме известен интервал от време и получиме bridge ID с по-добра стойност, би трябвало да го изместиме. Ето както стана в момента. Също така се наблюдава едно сравнително забавяне на работата на switch-а. Show процес CPU, да има какво е неговото натоварване. Виждате, че в момента през последните 5 секунди имаме около 31% натоварване на switch. Ще спра само тази атака, натискайки бутона L и съответно избирайки Spanning Tree протокол и натискайки Enter. За да се предпазите от такъв тип атаки за Spanning Tree протокол, може да използвате техники като RootGuard, BPDU Filter, PortFast и други, включително и Storm Control при Cisco устройствата. Изключително е важно да вземете необходимите мерки да защитите вашето Spanning Tree дърво. В момента би трябвало хостовете да получават адреси през DHCP сервер, като още един протокол, който може да се използва от Yersinia за атаки, това е DHCP. Избирайки DHCP и съответно списъка с атаки, мога да посоча опция 2, която ще стартира на практика външен за мрежата DHCP сервер, наречен DHCP Rush сервер. След което, когато направя необходимата конфигурация, кой да е сервер ID, примерно сервер ID да е 10.0.0.1, старт адрес 10.0.0.2 до 10.0.0.200, list time в секунди, renew интервал в секунди, маска, кой да е default gateway, кой да е DNS сервера и домейна. Стартирам сервера. Отново, натискайки бутона L, може да видите, че в момента двете атаки, които работят, едната е за DTP, втората е за DHCP, като е пуснат Rush сервера, и отново чрез бутона X ще избера атака, която да бъде примерно Sending Release Packet, което би изпратило релиз пакети към всички устройства в мрежата, и то периодично. Ще спуфна IP адреса, че става въпрос за истинския DHCP сервер и ще изпратя тези пакети към цялата мрежа. Единствената грешка тук трябва да е началният адрес, а тук трябва да е крайният адрес. Така. След което ще генерирам също така и като атака, като фудинг атака, да се изпращат непрекъснато пакети с Discover. За съжаление, Yersinia в момента се претовари като инструмент и блокира, нещо, което доста рядко се среща и доста рядко се случва, но все пак видяхте, че това е една сравнително неприятна ситуация. Така че отново, ако искате да фуднете мрежата с DHCP пакети, това е опция 3 и посочвате от кой адрес, съответно начален адрес,
краен адрес. За съжаление нямам инсталиран инструмента TypeITrust, с който да видим какво е натоварването на мрежата към момента. Виждате, че в момента имаме почти успешен denial в сервис атака, тъй като нямаме достъп до интернет през свичи. За да излезете от Yersinia, отново трябва да използвате бутона Q и за да се предпазите от DHCP атаките, това, което бих препоръчал, отново е Storm Control при Cisco устройствата, както и съответно DHCP Snooping опциите да бъдат активирани. Последната атака, която ще ви демонстрирам, е свързан с VLAN Hopping, като целта ще използвам два свича и от момента от компютъра, към който работи Yersinia, нямам достъп до отдалечения хост, който е с адрес 10.0.0.2. За да направя тази атака е необходимо да знам кой е native VLAN-а, като отново стартирайки Yersinia с интерактивния режим EncroSys, избирам протоколът .1q, 802.1q. Натискайки бутонът E, мога да направя промяна на пакетите, които съм получил и които ще изпратя, като за целта избирам VLAN 99, това е native VLAN, а като VLAN 2 това е моят target VLAN, този, който искам да атакувам, където искам да препратя фрейма VLAN 002. Също така правя спуфване на IP адресът и вместо истинският, който използвам, ще бъде 99.99.99.99, а отдалеченият адрес, който искам да достъпа, ще бъде 10.0.0.2. Натискайки Enter, прекратявам съответно редактирането на фрейма и чрез X избирам атаката, в случая си изпрати даденият фрейм, да се направите наречения VLAN Hopping. В момента фрейма е изпратен и за да се убедим, че атаката е успешна, ще използвам записан Wireshark, който работеше през цялото време на отдалеченото устройство. В случай на отдалечения компютър бях стартирал Wireshark. Ще добавя анализ на данните от интерфейса, който е Ethernet, след което ще филтрирам, за да е по-ясно, единствено като source адрес. В случая source адрес е 99.99.99.99 спуснатият адрес. И ето го получаването на фрейма. В случая устройството, което изпратих, фреймът, пакетът и второто устройство, в случая компютър, който наблюдаваме, са на два различни VLAN-а, без рутер между тях, без Layer 3 switch и това ми позволи да направя съответно VLAN Hopping. Yersinia е един изключително опасен инструмент, който би ви препоръчал да използвате за анализ на вашата защита на Layer 2, на второто ниво на OSI модела, да направите необходимите конфигурационни команди, да защитите вашата мрежа. И не забравяйте, че периодичната проверка и периодичният анализ на сигурността е едно задължително условие, което трябва да се извършва на задължителна дейност. Също така, ако имате някакви въпроси, свързани с презентацията, начинът, по който работи Yersinia, може да потърсите на официалния сайт на проекта, също така свържете с мен на посоченият имейл адрес. Благодаря ви за вниманието.